Разглеждаме софтуера Smart Tracker и начина за автоматично генериране на пътни листа за служебния автопарк. Автоматично генерираните пътни листа се използват с цел отчетност към институции за вътрешно-фирмен контрол. За да изготвим справка пътен лист, посещаваме меню файл, изготвяне на справки, отваря се модулът за справки, откъдето избираме видове справки и общи справки. В диалоговия прозорец посочваме избрания от нас времеви интервал. Избираме конкретно превозно средство, на което да изготвим справката. Модулът генерира множество справки, от които ние избираме пътен лист 1 и разрешаваме той да бъде изготвен. Имаме възможност да съхраним в текстови файл локално на компютъра си информацията и във вариант, който е удобен за нас. Системата изкарва съобщение, че справките са изготвени и запаметени успешно. Чрез натискане на десен бутон и избор на експорт, в диалоговия прозорец ни се дава възможност за 7 различни начина на запаметяване на справка пътен лист, включително и Microsoft Word, Excel, както и PDF, които са едни от най-използваните сред нашите клиенти. За да я разгледаме, с дабл-клик отваряме самата справка. В нея е посочен периода за изготвяне на справката, групата, в която превозното средство присъства, кратка информация за фабричният номер на устройството, както и автомобила. Основната информация е началото и края на всяко едно от движенията на автомобила. Съответните състояния са обозначени като престой, маневриране и движение. Дадена е информация за продължителността в определен формат на записване. В графата шофьор се изписва съответният водач на конкретното превозно средство. Графа местоположение индикира началото и крайната точка на движение на самия автомобил. В крайните графи са пробег в километри и максимална достигнатата стойност за конкретните състояния при движението на превозното средство. В края на всяка една от справките има обобщена информация за начален километраж, крайен километраж на превозното средство, пробег в изминати километри, време на шофиране, загуба на сигнал, ако има загуба на сигнал, както и време на престой, в скоби са отбелязани брой спирания. В случая можем да подобрим изгледа на справките, като от меню инструменти, настройки на справките, избирайки пътен лист 1, имаме възможност да дадем допълнително настройки на информацията, която се показва в текстовия вид. Тук може да изберем по-опростен формат на самата справка, да показваме маневрите, да изчисляваме градско и извънградско движение и не на последно място да отчитаме работно и извънработно време на движение на конкретните превозни средства. Показахме лесен и удобен начин за генериране на пътни листа в софтуера Smart Tracker, като по този начин вие бихте могли да намалите човешкия ресурс, необходим за оформяне на пътни листа на превозните средства от служебният автопарк.